Възрастните хора, които демонстрират активен начин на живот, често служат за вдъхновение и пример за всички нас. Техният тонус, подвижност и мускулна сила не са просто случайни резултати от генетичната им предразположеност. Те са плод на усилия, здравословни навици и правилно хранене. Силните крака не само че осигуряват независимост, но също така играят ключова роля в качеството на живот. Те са показател за общото здравословно състояние и способността да се справяме с ежедневните предизвикателства. В условията на съвременния свят, където храните често губят своите питателни вещества поради интензивното земеделие, много възрастни хора започват да търсят добавки. Въпреки това, този подход не е без рискове. Неправилната употреба на добавки може да доведе до нежелани последици, които да компрометират здравето и подвижността. Затова е от особено значение да се осъзнае какво точно приемаме и как то влияе на нашето тяло. Въпреки че добавките могат да изглеждат като лесно решение за поддържане на здравето, неправилната им употреба може да доведе до сериозни проблеми. Много възрастни хора не осъзнават, че определени добавки, вместо да подобрят тяхната физическа форма, всъщност могат да компрометират силата на краката. Например, излишъкът от витамин D, без необходимия баланс с витамин К2 и магнезий, може да предизвика натрупване на калций на неподходящи места в тялото. Това натрупване може да се окаже причина за различни здравословни проблеми, включително болки, крампи и скованост в краката. Витамин D играе жизненоважна роля за укрепването на костите и мускулите. Обаче, когато нивото му е над нормата и не е съпроводено с необходимите витамини и минерали, това може да доведе до нежелани последствия. Натрупването на калций в артериите или меките тъкани може да затрудни кръвообращението, което води до дискомфорт и намалена подвижност. Добавеният калций, често рекламиран като средство за предотвратяване на фрактури, също носи рискове. Когато се приема без необходимия баланс с витамини D и К2, както и магнезий, той може да предизвика натрупвания в меките тъкани. Тези натрупвания не само че намаляват циркулацията на кръвта, но и допринасят за болки в краката, което е особено важно за активните възрастни хора. Вместо да разчитат на добавки, възрастните хора трябва да се фокусират върху хранителните източници на калций. Включването на зеленчуци, сардини, тофу и семена в ежедневното меню е много по-безопасен и ефективен начин за осигуряване на необходимите хранителни вещества. Тези храни не само че предоставят калций, но също така съдържат множество други витамини и минерали, които подпомагат общото здраве, така че е важно не само да се обръща внимание на количеството калций в диетата, но и да се осигури правилния баланс между различните хранителни вещества. Здравословният начин на живот включва не само движение и физическа активност, но и информираност относно хранителния режим и използването на добавки. За да поддържат активен и здравословен начин на живот, възрастните хора трябва да бъдат внимателни към хранителния си режим и да избират правилните източници на хранителни вещества. Важно е да се акцентира на разнообразието от храни, които консумират, тъй като всяка от тях носи уникални ползи за организма. Чрез включването на богати на калций храни и осигуряването на необходимите витамини и минерали, те могат да подобрят не само физическата си форма, но и общото си здраве. Също така е от съществено значение да се консултират с специалисти в областта на храненето, когато обмислят приема на добавки. Професионалният съвет може да помогне за избягване на потенциални рискове и за оптимизиране на хранителния режим. Важно е възрастните хора да бъдат информирани относно взаимодействията между различните витамини и минерали, за да могат да вземат правилни решения за своето здраве. Накрая, активността и здравословните навици не са просто мода, а жизнено важна част от живота. Чрез постоянство в усилията си и внимание към храненето, възрастните хора могат да постигнат дълготрайна жизненост и качество на живот. Силата на краката им ще бъде отражение не само на физическото им състояние, но и на тяхната решимост да водят активен и независим живот. Активният начин на живот сред възрастните хора е не само вдъхновяващ, но и изключително важен за поддържане на тяхното здраве и благосъстояние. Често виждаме възрастни хора, които все още се наслаждават на разходки в парка, участват в различни спортни активности
или дори се занимават с йога и пилатес. Тези дейности не само че подобряват физическото им състояние, но също така играят важна роля в психичното здраве. Физическата активност е основен компонент за предотвратяване на множество заболявания, включително сърдечно-съдови заболявания, диабет и остеопороза. Силните крака не само осигуряват необходимата мобилност, но също така помагат за поддържането на баланс и координация, което е особено важно за предотвратяване на падания и наранявания. В допълнение към физическите упражнения, храненето играе ключова роля в поддържането на здравословен начин на живот. Правилното хранене осигурява необходимите хранителни вещества, които тялото изисква, за да функционира оптимално. За възрастните хора е особено важно да включват храни, богати на витамини, минерали и антиоксиданти. Тези хранителни вещества не само че подпомагат имунната система, но също така помагат за предотвратяване на хронични заболявания. Един от най-значимите аспекти на храненето е хидратацията. Възрастните хора често забравят да пият достатъчно вода, което може да доведе до дехидратация и свързани с нея здравословни проблеми. Поддържането на адекватен прием на течности е жизнено важно за функционирането на бъбреците, храносмилателната система и общото благосъстояние. В допълнение към физическата активност и правилното хранене, социалната активност също играе важна роля в живота на възрастните хора. Участието в социални дейности и взаимодействието с други хора може да подобри настроението и да намали чувството за самота. Много организации предлагат програми за активно стареене, които насърчават участието в групови активности като танци, изкуства или дори доброволчество. Важно е да се отбележи, че възрастните хора трябва да се консултират с медицински специалисти преди да започнат нова физическа програма или да променят диетата си. Лекарят може да предостави ценна информация относно индивидуалните нужди и ограничения. Всяка личност е уникална и това, което работи за един човек, може да не бъде подходящо за друг. С напредването на възрастта много хора изпитват промени в метаболизма си. Затова е важно да следят теглото си и да адаптират хранителния си режим спрямо променящите се нужди на организма. Възрастните хора често имат нужда от по-малко калории, но повече хранителни вещества. Храните с висока плътност на хранителни вещества, като зеленчуци, плодове, пълнозърнести храни и постно месо, трябва да бъдат основна част от диетата им. Друга важна тема е ролята на добавките. Както вече споменахме, добавките могат да бъдат полезни, но те трябва да бъдат използвани внимателно. Важно е възрастните хора да знаят какви добавки приемат и как те взаимодействат помежду си. Например, комбинирането на витамин D с витамин К2 не само подобрява усвояването на калций, но също така предотвратява натрупването му в нежелани области. Когато става въпрос за добавки като омега-3 масни киселини или пробиотици, те могат да предложат допълнителни ползи за здравето на сърцето и храносмилателната система. Въпреки това е важно да се подчертае значението на балансираното хранене като основа за добро здраве. Общуването с приятели и семейство е друга важна част от живота на възрастните хора. Социалните мрежи играят роля в психичното благополучие и могат да помогнат за намаляване на стреса и тревожността. Организирането на семейни срещи или участие в клубове по интереси може значително да повиши качеството на живот. Спортът не е единственият начин за поддържане на активност. Ежедневните задачи като градинарство или дори домакинска работа също предлагат физическа активност и могат да бъдат полезни за поддържане на мускулната сила и гъвкавост. Именно поради всичко това е важно възрастните хора да имат достъп до информация относно здравословния начин на живот. Образованието по отношение на храненето и физическата активност трябва да бъде достъпно за всички възрастови групи, а особено за тези над 60 години. Сигурността при извършване на физически активности също не бива да се пренебрегва. С правилната техника при упражненията можем значително да намалим риска от травми. Препоръчително е възрастните хора да започват с леки натоварвания и постепенно да увеличават интензивността. Психичното здраве е еднакво важно както физическото здраве. Стресът може негативно да влияе върху общото благосъстояние. Практики като медитация или дълбоко дишане
могат да помогнат за справяне с стреса и подобряване на психичното здраве. Чрез всички тези усилия възрастните хора могат не само да подобрят качеството си на живот, но също така ще служат като вдъхновение за по-младите поколения. Когато видим как активните възрастни живеят пълноценно и щастливо, ние сме мотивирани сами да се грижим за своето здраве. Здравословният начин на живот не е просто цел, той е път към дългосрочно благополучие и удовлетворение от живота. Всеки ден предлага нова възможност за учене и развитие, независимо от възрастта ни. Чрез постоянство в усилията си можем да постигнем трайна жизненост и качество на живот. Активният начин на живот е особено важен за възрастните хора, тъй като не само подобрява физическото им състояние, но също така играе роля в тяхното психично здраве и социално взаимодействие. С напредването на възрастта е нормално да се наблюдават физически промени, които могат да повлияят на мобилността и независимостта. Затова поддържането на активност става още по-критично. Изследвания показват, че редовната физическа активност може да помогне за предотвратяване на много хронични заболявания. Например, упражненията с натоварване, като ходене или танци, помагат за укрепване на костите и предотвратяване на остеопороза. Силовите тренировки, дори и с леки тежести, увеличават мускулната маса и сила, което е от решаващо значение за поддържане на баланса и предотвратяване. Нападания. Социалното взаимодействие е друг важен аспект на активния начин на живот. Възрастните хора, които участват в групови дейности или занимания, свързани с общуване, показват по-високи нива на удовлетвореност от живота. Участието в клубове по интереси или хобита не само носи радост, но също така насърчава чувството за принадлежност и намалява самотата. В допълнение към физическата активност и социалните взаимодействия, хранителните навици играят жизнено важна роля. Правилното хранене е основата за добро здраве и енергия. Възрастните хора трябва да включват разнообразие от храни в диетата си – плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни и постни протеини. Тези храни осигуряват необходимите витамини и минерали, които подпомагат имунната система и общото благосъстояние. Важно е също така да се обръща внимание на хидратацията. Много възрастни хора не пият достатъчно вода, което може да доведе до дехидратация. Хидратацията е ключова за правилното функциониране на всички системи в организма, включително бъбреците и храносмилателната система. Стресът и психичното здраве са също важни аспекти от живота на възрастните хора. Психичното благосъстояние влияе не само на качеството на живота, но и на физическото здраве. Стресът може да доведе до различни здравословни проблеми, затова практики като медитация или йога могат да бъдат полезни. Те не само, че помагат за релаксация, но също така подобряват гъвкавостта и силата. Съществуват множество ресурси онлайн и офлайн, които предлагат информация относно здравословния начин на живот за възрастни хора. Някои от тях включват книги, статии в списания или сайтове, посветени на здравето. Физическите упражнения не трябва да са скучни или трудни, те могат да бъдат забавни. Участието в танцови класове или групови фитнес занятия може да добави социален елемент към тренировките. Освен това, много възрастни хора откриват нови хобита като градинарство или изкуства, които предлагат физическа активност без натоварване. Важно е също така да се отбележи значението на съня за цялостното здраве. Добре организираният режим на сън помага за възстановяване на организма и подобряване на настроението. Възрастните хора често изпитват трудности със съня поради различни фактори, затова е важно да създадат спокойна среда за сън. Чрез всички тези усилия възрастните хора могат не само да подобрят качеството си на живот, но също така ще служат като вдъхновение за по-младите поколения. Когато видим как активните възрастни живеят пълноценно и щастливо, ние сме мотивирани сами да се грижим за своето здраве. Здравословният начин на живот не е просто цел, той е път към дългосрочно благополучие и удовлетворение от живота. Всеки ден предлага нова възможност за учене и развитие, независимо от възрастта ни. Чрез постоянство в усилията си можем да постигнем трайна жизненост и качество на живот. В заключение можем да кажем, че активният начин на живот след 60-те години не само подобрява физическото здраве, но също така носи радост и удовлетворение в ежедневието.
Научаването как да се грижиш за себе си, както физически, така и психически, може значително да подобри качеството ти на живот. Съществуването, в общност с други активни хора, може да бъде изключително вдъхновяващо. Споделянето на опит и знания между поколенията обогатява живота не само на възрастните хора, но и техните семейства. Животът е прекрасен подарък, който можем да оценим още повече чрез активно участие в него. Нека всеки ден бъде нова стъпка към по-добро здраве и благополучие. Активният начин на живот сред възрастните хора е изключително важен не само за поддържане на физическото здраве, но и за психичното благополучие. Възрастните хора, които се ангажират с редовна физическа активност, често демонстрират по-високи нива на жизненост и удовлетворение от живота. Всекидневните дейности, като разходки в парка, градинарство или дори игри с внуците, могат да предоставят необходимата физическа активност и социално взаимодействие. Физическата активност не само че укрепва мускулите и костите, но също така играе съществена роля в подобряването на психичното здраве. Упражненията освобождават ендорфини, известни като хормони на щастието, които подобряват настроението и намаляват стреса. Възрастните, хора, които редовно спортуват, често съобщават за повишени нива на енергия и оптимизъм. Социалната активност е също толкова важна. Участието в групови спортни активности или клубове по интереси не само че осигурява физическа активност, но също така насърчава взаимодействието с други хора. Социализацията може да помогне за предотвратяване на самотата и депресията, които често са проблеми сред възрастните хора. Взаимодействието с приятели и семейство е от основно значение за психичното благополучие и може да служи като основен източник на подкрепа. Важно е възрастните хора да се обучават за значението на балансираното хранене. Здравословното хранене не само осигурява необходимите хранителни вещества, но също така спомага за поддържане на енергията през деня. Храните, богати на витамини и минерали, като плодове и зеленчуци, трябва да бъдат основна част от диетата им. Освен това, включването на протеини от висококачествени източници, като риба, постно месо и бобови растения, е важно за поддържане на мускулната маса. Хидратацията е друга ключова част от здравословния начин на живот. Възрастните хора често забравят да пият достатъчно вода, което може да доведе до дехидратация. Дехидратацията може да причини умора, замаяност и дори проблеми с бъбреците. Затова е важно да се акцентира на редовния прием на течности, особено вода. Съществуват различни начини възрастните хора да увеличат хидратацията си. Например, консумацията на храни с високо съдържание на вода, като диня, краставици и целина, може да допринесе за общия прием на течности. Освен това, насърчаването на навика за носене на бутилка с вода по време на разходки или занимания може да бъде полезно. Много възрастни хора се сблъскват с предизвикателства при опитите си да поддържат активен начин на живот. Физическите ограничения или хроничните заболявания могат да затруднят участието в традиционни спортни дейности. В тези случаи, адаптирането на упражненията според индивидуалните нужди става от съществено значение. Например, водната аеробика или йога могат да бъдат отлични варианти за тези с ограничена подвижност. Съществуват множество ресурси и програми, които могат да помогнат на възрастните хора да останат активни. Местните фитнес зали или общински центрове често предлагат специализирани класове за възрастни хора, включващи различни упражнения с ниска интензивност. Важно е да се търсят възможности за участие в подобни програми. Друга важна тема е значението на съня. Качественият сън е критичен за общото здраве и благосъстояние. С напредването на възрастта много хора изпитват трудности с съня поради различни фактори, като болки в ставите или тревожност. Създаването на комфортна среда за сън може значително да подобри качеството му. Това включва поддържане на тишина в спалнята, регулиране на температурата и избягване на електронни устройства преди лягане. Приемането на добавки може да бъде полезно решение за някои възрастни хора, но те трябва да бъдат използвани внимателно и след консултация с медицински специалист. Необходимо е да се знае какви добавки са подходящи и как те взаимодействат помежду си. Например, витамин D е важен за усвояването на калций,
Но когато се приема самостоятелно без необходимите витамини К2 и магнезии, той може да предизвика нежелани ефекти. Изборът на правилния вид добавки зависи от индивидуалните нужди и здравословното състояние. Консултацията с специалист по хранене или лекар може да осигури ценна информация относно необходимостта от добавки и как те могат да бъдат интегрирани в ежедневната диета. Не трябва да се забравя и ролята на психичното здраве в контекста на активния начин на живот. Стресът и тревожността могат значително да повлияят върху общото благосъстояние. Практиките като медитация или йога могат да помогнат за справяне с стреса и подобряване на психичното здраве. Общуването с приятели и семейство играе важна роля в живота на възрастните хора. Социализацията може да помогне не само за предотвратяване на самотата, но също така спомага за поддържането на положителна нагласа към живота. Организирането на семейни срещи или участие в клубове по интереси може значително да повиши качеството им на живот. Накрая, можем да кажем, че активният начин на живот е ключов компонент от здравословния режим за възрастните хора. Чрез постоянство в усилията си те могат не само да подобрят физическото си здраве, но също така ще служат като вдъхновение за по-младите поколения. Животът предлага множество възможности всеки ден. Важното е как ги използваме. Възрастните хора могат активно да допринасят за обществото чрез участие в доброволчески инициативи или социални програми. Тези действия не само че укрепват чувството за принадлежност, но също така дават смисъл и цел в живота им. Здравословният начин на живот не е просто цел. Той е път към дългосрочно благополучие и удовлетворение от живота. Всеки ден предлага нова възможност за учене и развитие, независимо от възрастта ни. Чрез постоянство в усилията си можем да постигнем трайна жизненост и качество на живот. Силата ни не идва само от физическата активност. Тя идва и от нашата способност да се свързваме с другите и да се грижим един за друг. Възрастните хора притежават мъдростта от опитността си. Тази мъдрост може значително да обогати живота както техен собствен, така и този на околните. Времето прекарано с близките ни, било то приготвяне на храна заедно или просто споделяне на истории, допринася не само за доброто настроение, но също така укрепва семейството като единица. Тези моменти са безценни. Те изграждат връзки и създават спомени. Научаването как да се грижим сами за себе си, както физически, така и психически, но е важно умение през целия живот. Възрастните хора трябва активно да търсят информация относно новите тенденции в здравословния начин на живот. Знанието е сила. Като обобщение можем да кажем, животът е прекрасен подарък. Нека всеки ден бъде нова стъпка към по-добро здраве и благополучие. Активният и здравословен начин на живот е от съществено значение за възрастните хора, не само за поддържане на физическото здраве, но и за психичното благополучие и социалната свързаност. Чрез редовна физическа активност, балансирано хранене и активно участие в социални дейности те могат да подобрят качеството си на живот и да служат за вдъхновение на по-младите поколения. Важно е да се осъзнае, че грижата за себе си включва както физически, така и психически аспекти, а постоянството в усилията може да доведе до дълготрайна жизненост и удовлетворение. Нека всеки ден бъде нова възможност за учене, развитие и радост от живота.